Здравейте, казвам се доктор Методиева и съм дългогодишен лекар от екипа на очна болница Зора. Занимавам се основно с различните видове корекции на късогледство, далекогледство, астигматизъм и пресбиопия или така нареченото старческо далекогледство. Имам удоволствието да ви поканя на първото по рода си в България естетично изложение Aesthetic Expo Health and Innovation, което ще се състои на 15 октомври в Гранд Хотел Милениум. Заповядайте на щанда на очна болница Зора, където ще може да се запознаете с най-новите методи за коригиране на късогледство, далекогледство, астигматизъм и пресбиопия, да разберете кога е подходящо да се направи тази корекция, кои диоптри са подходящи и дали вие можете да станете независими от очила.